Да си припомните. Хайде да си припомните. Да. Няма място за много големи столове и за не важно. Да. Спомни как си в училище. Тук има място. Гледате на нас. Помните ли който ли са? Показваше напред. Да. Готови ли сте? Може съвсем официално вече да ви кажем добре дошли на нашето първо тържество официално, което е в чест на това, че сме изучили вече всички букви и се предполага, че четем, нали, Мирославе? Наши гости са госпожа директора на СОУ Тодор Кирков, Росица Маринова, и учителките, които са с тези деца от детската градина, госпожа Галина Петрова и Наталия Маринова. Така че, добре дошли и дано ви хареса нашето тържество. Окей. Може да започваме вече. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. Среща казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Знаят, че се добре растем, расте приятелството помежду ни. Заедно се учим всеки ден, от науката и да получава. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо да е прекрасно, се нарича първокласно. Деците шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. За среща казвам, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Мазят ли се добре растем, расте приятелството помежду ни. Щом заедно се учим всеки ден, от буквите да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас. Всяко нещо да е прекрасно, се нарича първокласно. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас. Всяко нещо да е прекрасно, се нарича първокласно. Първокласно, хей! Аз съм българче, силна майка ме е родила, с хубаво си бъгал била, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българина се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно в край свободно.
свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, таче милея. Аз съм българче и раснах в ни велико и славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Родители, уважаеми гости, ние изучихме всички букви. Днес при нас има голям и радостен празник. Той идва всяка пролет с песента на птичките и пъстрите празни цветя. Много прекрасните. С това се споделим голямата ни радост, че вече ние сме грамотни! Когато сядахме в училищния двой. Те есен капаха листата, звънчето пеше с приятен глас. Отворихме страхливичко вратата и влязохме за първи път в клас. Мислихме си нищичко, не мога, не знам и едно и две дори, дали учителката е строга, дали другарчетата са добри. Така от голям вече пишем и четем. Буквичките са нагоре, крачим и растем. Буквички като дечица, тичат, скачат над превара, то се фащат за ръчиза, то се крият с буквара. Не играйте днес на жмичка, мои буквички добри. Ще ви събера самичка, дори ще ви преброя. Знам, че всички сте 30. Не без Вземи си за погрежа. Бързо. Айде. Да, знам. Стари загледи в азбуката съм одначи, че доктор Ръб, що вали всеки произнася А. Всеки без да ме катае, лесно ще ме разпознае с вялото пръченце и изтъкното коленче. По-бързо почвам да се рича, името България изрича. Не изпускам аз да пускай се пълни двете блъски, щом като му се напред ставам на велосипед. Аз съм стол с много жици, в мене кацат птица, слънца кръвно, щом глика, всяка с радост чуролика. С буквата да се пише добър ден, дай ръката си, бъди до мен. Викам силна буква е в гората, сърхо на ковара планината. Край реката жабоняка, жабата цял ден си квака, приказлива и засмяна, аз съм жаба жаборана. Почват с мен да сбрат. Почват с мен да сбрат звездички, разпръсвам аз искри, но приличат виждат всички точно на целта 3. Думи си измислих 3. Иво, имен, игри, вечер, май съм уморен, продължавай ти след мен. Познатна дете и майка скачам, чуката за бета и като ми е кратко, като ми е кратко. Като детската градина, буквичките има чудо за къщата. Аз съм Дени Въвелишка, тази къща се нарича Книжка. Чантата ми съм пегел, мислите въхица, кача дръгите на четане, момичета на чета. Най-милата ми на земята, единствена си мамо свет, ще уча буквичка голяма да пиша твоето име, мамо. Буквата А. Майко! Нека застанем лице до лице, нека се хванем ръце за ръце, щом стои ме прави добре да разда, буква се прави с такава игра. Непослушно, неразбрано, неумито, неприбрано, нетърсиво и
и ще стане в миг голям, прибрано, разбрано и послушно. Буквата. Всеки мълчуган желая с мен да късам да играе, да ме гони, да тропка като 8 кръгла топка. Отворени от игри звиски, спинат идват са плативка всички. Аз съм пейка с две кръцета, сядайте момичета и момчета. Днес съм мъничко моряче, в ръката с байраче, ала утре в океана аз ще бъда капитан. С моите малки гъсочета се разхождам край поточета и помните всяка гъска прави, когато съска. Ето, че при вас застава туз китара в ръка и той се обучава чак с мен започват много думи. Татко, топка да пише, зурва да се не струли, тото телевизор тият. Всеки може, всеки знае, своята буква да познае, ала и аз да ми покваря. Шапка и майка, къде отива? Снелски орсъм, слагам ските далеча из планините. Ми викат ветровете, как се казвам, отгътнете. Сред буквите съм най-чевра с сърце поставили на кръста и може с вас добри дечица да поточим в ученица. Може се вземата, но само да е по-голяма. Разходи с двата пръста, късната ничка пръста. Някога църва. Чакай да сложа букви. Айде, Ронка, да сложи букви. Някога църва, чудо царство, господарство. Цели кожа църкя, нашата му пролета. Това и казал царя, в която църкя. Това най-настинка майка слада чайна и отайта пълна чаша не най-искам пиеста си. Няма планините стари, някой да ни изтревари на пазарка, по чехичката има брати сме в шиничка. На буквичката се приличам, но на трика, че ето тича ми се буква ще навичам. Сред буквите съм голям. С байрачето коремът кръгъл. Единствено с мене знам се пише Агомер и Ъгъл. Малък съм или се плаче. Нямам си аз паняте. Малък съм или се плаче, защото си нямам и аз паняте. Има пиличка.
препинателните знаци. Щом ти нещо съобщаваш, своя мисъл изразяваш, ще будеш правилно и точно, ще будеш кръгла точка. Въпросителната пита заплашително извита, но аз никога пред нея от оплаха не намеря. Чуденка удивителна, ти за мен си спасителка. Аз щом кажа охи, ах, и гласи сходи в прах, края да се нареди с изречението да украси се. Запетаята къде е? Тука липса за беда. Толкова е леко с нея не чета, сякаш пее, върви ми по вода. Стайната смело, той ще отече, ако няма запетая смело, знам тази честа не се тече. Като видите ти разпреха, автора не ви говори, а герои ти бъдват. Твоята очето знайка, спри, пауза, махни и наново започни. Букваче ти догая, че на детските ми дни за тебе ще си спомням до къси старини. Шарено букваче, ти за... Бългом шарено букваче, стоя в кашона избелял. Спи, почивай се, но макар че малко ще ми е жал. Богом шарено букваче, ти завърши първи клас. Малко ми е жал, макар че четанка ще си имам аз. Дом зелената полянка, бързам с новата четанка. Аз съм малък ученик, а виждам този миг. На полянката става чудна весела забава. Силно шара се разлая, към гората бяга заек. Като пални момчета сбориха се две козлета. Но замислям се, човече, първо ученето вече. На зелената полянка сядам с новата четанка. Да читане ми е лесно, но е много интересно. Всички букви зная, мога да чета. Те ще ми разказват всичко за света. Сладка мина шефа, истина една, вечно да обичам родната страна. Всички букви зная, мога да чета, имам си прозорче следва към света. Поча гледай всяка книга и винаги помни дете, че човека тя издига, че с нея той расте. Всеки може, всеки знае своята буквата познае, ала я да ми попада злат. И от приказката стана двата дойде да прочети, какво ще кажеш ти. Сложна работа е тая, аз по себе си го зная. Среща половин година и най-трудното мина. Вече мога като батко, дачата спокойно гладко. Аз направо съм страхотно, първокласнича грамотно. Риска на живо предаване. Сами ясни, те са 30 на
беше от нас нашата програма. Официалната част свърши. Сега за децата има подаръци. Подаръка. Каза се, че има подаръци. Аз съм много доволна от видяното. Изглеждате страхотно. Страхотни сте. Страхотно си казахте всички стихчетата. И нали знаете, че след ваканцията, като влезе в час, ще проверя дали наистина сте грамотни и колко хубаво може да четете. Става ли? Да! Специална изненада за четене. А сега, по случай този хубав празник, съм ви донесла една игра, която е свързана с букви, защото вие казахте, че знаете буквите. И понеже не може само да четем и да учим, и една топка, когато се изморим, да играем малко, да си починем, защото ученето трябва да бъде последвано от игри и след това пак да има учене. Пожелавам ви да сте все така усмихнати, все така ученолюбиви, все така да ви е приятно и да напредвате в това сложно начинание да учиш. Трудно ли е да учиш? Не! Радвам се, че ви е лесно. Ще дам на госпожа Досева подаръците. Даже много интересно. Надявам се така да ви бъде интересно, докато завършите училище и университет. На мен ми харесва само играта, защото топката е спасна. Господин Ангелов ще занесете при господин Ангелов и той ще я напомни. Госпожа Досева ще прецени дали заслужавате да напомни топката господин Ангелов или не. Какво казах аз? Читанки ще дам само на който чете. Който не чете, почва буквално от начало. Начална буква И да благодаря на родителите, че сте на този хубав празник с нас, с вашите деца. Да ви кажа, че имате едни прекрасни деца, но вие си ги знаете. Нищо, че по някой път са балави, нищо, че по някой път се врищаме по така неприятни поводи. Това е важното за разпането. И карайте ги да четат. Купувайте им книжки. Това е едно от важните неща в живота, да могат да четат и да мислят. Освен, че госпожа Маринова ви подари тази игра и тази топка, вашите родители са ви подготвили също подарък, който ще разберете какъв е, като се приберете вкъщи. Шампанско. Стига с това шампанско. Значи шампанско за мен има и торта, която е специална. Обясних ви и казах, че тортата е вълшебна. И който е да от нея, трябва да може вече наистина да чете. Да, точно така. Но преди това, преди тортата, ще ви раздам удостоверения за това, че вие сте станали вече грамотни. Заедно с подаръка, който е от родителите. И сега, Адрианчо. Адриан. Стига стара! Това Александър. Подаръкът от родителите и от мен. съм вече както Иво. Деспина. Това е най-артистичният човек от нашия клас, ако не сте забелязали. Който може, го може. Който може да пие. Аз не сложа малко матери. Аз обичам
Кристиян. Това Кристиян. Вляза дойде. Ще дойде много малко, казвам буквално пясъка. Заповядай. Гледай на база. Гледай там, виж. Къде са буквите? Напред гледай. Къде е буквите? Слаги по Младенова. Точно така. Вече Заповядай. Магия Танасова. Мартен, ти си без шампанско. Без шампанско. Обърни грамотата с шампанско. Без Мариана. Мартин. Мъжи го утре да си разказвал какъв е подарък и да го знаеш на Исус. Моника. Нейтан. Има тетрадки, да, ще пишете, освен ще четете, има и тетрадки, както казвам. След Лозара. Футболен екип сгънат на 4. Мони, кой ще даде Мони Макси? Днески на Радница да мине Мони. Чакай. Мони. Ето, Тони, сега. Виж, нямаме брошура, но имаме друго нещо. Днески не го отваряй. Помогни на Мони да си да оправя книжка. Това. Върни се сега, усмивка. Стари таленти. Засява се. Кристияна. Заповядай, хвали услугата и състезка. Thank you.
децата. Че кой ги отвори ги почва от тук. Той има тя почти си го отвори. Той няма да има шампан. Защото няма. То ти любопитно, ама. Няма нищо вътре. Има тетрадка тума. Има тетрадка, записане някакви приказка за трите прасенца. Айде, нищо заповядай. Всички получихте подаръци и грамоти за това, че вие сте научили азбуката. Да. Сега без да тичате, без нищо, може да ги дадете на родителите и да се подредиме, за да извадиме торта. Чакай. По местата си. Може ли тишина, деца? Аз само исках да кажа, че знам, че тази вечер колкото е върху децата, но изключително много от името на всички родители благодаря на вас, на госпожа Танасова, на госпожа Маринова, на госпожа Петрова и на госпожа Маринова за положените грижи, защото да се стигне до тук, специално за моите деца. Предполагам, че и за вашите. Вие полагате страшно много усилия, които ние вкъщи не можем или просто нямаме време. Много ви благодарим, оценяваме го. Благодарни сме ви и децата ни така някакси в последно време много израснаха покрай вас и благодарим ви. Надяваме се да продължават да израстват и да станат един чудолюбиви деца. Благодарение на вас. Благодарение на Благодарим на госпожата Насова. тя да излезе вече от там, че ние сме затворили там, сме заточили. Знаете, че създаваме децата за Това са трудностите на растеж. Да, може да бъде растежно. знам, че някои деца създават по-малко, госпожо Маринова. Аз съм внимание. И ние благодарим, че сте тук. И разбира се, за дамите, които Вие първи ни поехте децата, една голяма част от децата, предполагам, че има Аз съм смотрина тук, но и моите са ставаше. но вие благодарим. Имаме поглед върху нещата. Благодарим за честа. Благодарим на родителите, също това, което се случва и благодарение на вас. Жертвата, която следва, е от нас за нашите деца. Да, това е много важно етап. И този празник наистина е важен за тях и за нас също, и за вас. Продължавайте да изисквате вкъщи много да четат и да се трудят. Защото само вкъщи няколкото часа не са достатъчно. Няма как. Ами ние вече на вас основно. То не става така. То не става. Сега искам да запазите спокойствие и тишина, за да дойдете второ. Къщи трябва да учим. Маги чудесни. Всички християни, Мишо, магията нас, за Христи. Браво, чудесно. Желам ви приятна вечер и това не виждам вече. Трябва да дойде време да си направим състезание по че. Годината давам читанката и на семейство. Ние ви каним да дойдете след ваканцията в детската градина и да четете на малките деца. Много ви
чудесни са ви децата, мала ви плавно четат в очите, но вече по-големи. Довиждане. Ще слушат, те много слушат малко. Малките Слушат. аз съм дома професор. Дома не е откъде. Дома ми дай си Явно вече на случка. Научи Марки, иде си. искам да сядам. Ивайло, бързо една бърза снимка тук с госпожите. Шагътните нещо и ще стане вода. Станете и си вземете от това. Така, който се държи прилично, ще има шампанско. Попитайте и ми кажете. Да не се напиете. Много ние сме шампанско. Айде на здраве за вас,